Здравейте хора! Днеска снимаме клип на Майнкрафт, втори епизод в този сервер. Тук що качих първия. Намерихме си място под земята. Мен няма да ме представиш. О, да, кажи си името, бе. Анди Бич. Да, и той е тук. И той е грозния е тук. Аз съм още с този смотания скрин. До описанието може да остави линк към моята страница. Трябва да ми покажеш, защото не се занимава да... Да, ще дам. Ох, ама има мускулна треска. Ау! Абе, закупушвам... Варим за 6 FPS. Чека, аз имам мускулна треска. Ау! На мен не вари за 6 FPS, брат. Как ми спада фрейм? Дропва ми фреймове. В този клип, ако забива, изобщо няма го кача. Много. Ако ми забива повече... Аз имам с около 20 FPS. И аз по принцип толкова снимам, а сега ако ми падна на 10 там някъде. Трябва да нямаш много клипове с фрапс ли. Аз гледах, когато правиш много клипове с фрапс, FPS-то ти се намалява. Дай още едно нагоре. Изкопай го още едно нагоре. И копай две нагоре най-добре. Защото тавана ще направим такъв реал. Абе, какво се вриш при мене, бе? Добре, ай. О, ето редстоун! Его редстоун! Дай. Боже, дай. Ау! Значи имаме TNT и искаме да направим хубава дупчица. Дай TNT-то, дай го! Дай, ето. Давай. Чакай. Не, да не го слагаме тук, ще го сложим и тук. Служи го. То ще изфърчи, бе. Давай. Чакай сега. Какво правиш, бе? Чакай, сега ще покажа. Така. Бедрок сме и зато ще го изкача още едно нагоре. Манига. Чакай. Сега ще сложа това. И я направи един ред торч. Добре. Ето, хвърля. Аз имам 5 ред. 6. Ето 4 имам. Момента. Давай. Запали се. О, той към стара. What the fuck? Вау! Голяма дъпка! Вау! Слава на Бога! Олеле! Бягай! Една гигантска къща, браво, човек! Направо! Много сме добри. Много сме добре, една така с голяма дупка, ама голяма, направо... Абе, ти само гърми. Само се чува бум. What the fuck, да ти има сървъра, бе? Само бум! Най-защото се чува само бум. Защото тук сигурно крипърите не правят бум. Може. Той ба си смотаното и да може да ползваш ченче. Разбирам, че направям да разревяваш на другите къщи, ама... Абе, как ми лаги, бе, майка ти? Леко с думите. Лаги ме като гъс. Сигурно гледат някои 800 годишни. Ще го напишем забранено за лица под 36. Забранено за деца под 1 година. Оставам те, таймичка. Аз съм Бебе Вич и тук съм с... Fuck you, bitch. Бебе Дог. Да, Бебе Дог. Нашите бебешко шоу, нека започне. Тук сме взели 2 бомбона, ще ги изядем или ще ги навремем, докато както винаги можем да се гимеем. Както винаги. Да, хора, не съм снимал как търсим това, защото стана малък трол с сървъра. Голям, не малък, ама голям. Спауна на спаун. В смисъл, ние бяхме намерили толкова работи
Даже имам казан да си правим трошия в него. Сега ви казвам да вземете толкова малко бъкъл. Ела да се измим в казана. Чакай. Къде е казана? Къде е казан? Чакай да го изведа. Чакай казана да го изведем. Да се къпим в казана. Я направи кофа, за да сложим вода в казана. Ела да се изкъпим, защото не миришат краката. Чек, ако има ларк-шоп, искаш ли да събираме, да си направим бунт в къща и да събираме много... Ти знаеш какво значи бунт в къща? Да. Какво значи? Дедосно. Ние с Влади го измислихме. Това е една гигантска мина, която може да си копаеш цял живот. Айде. О, да. Давай. О, да. Знаеш колко диаманти намерихме с Влади? Такава голяма мина. Гигантска. Да. И може да си направим бикън и с спид. Това да копаеш по-бързо и тъй ще изкопаем много голямо място. Да, че няма смисъл ти да ни е къща. Слушай сега. Знаеш какво ще направим? Ние тук да имаме нещо като къща. Да, бе, да. Ей сега, ще е на високо, защото ако идват зомбита да се качваме. Не бе, тук ще ни е къщата. Ама аз трябва да го осветя, чакай, аз ще го осветя. Да не се спават. Тук горе ще ни е къщата, тук горе. Не дей. Искам ти цялото да ни е къща. Какво ще направим друга мина? Махни го ти. Не, бе, човек, тук знаеш какво ще направим? Ще направим много голям таван и общо къщата ни ще е върху ще е на тавана. Не дей. Не, човек, те ще е много яко. Не бе, ще има някаква пътечка, махни го то и не ми кефи. Добре. Значи сега трябва ми дърво. Аз ще направим Слушай се, аз искам да го направим по-нависоко, защото нали ще идват зомбита и други. Добре, айде, добре. Чай, че тук над мен има една грозди има над мене, заради падат някакви работи. Може още нагоре, давай. Колкото може все по-нагоре, давай. Лагва ни като гъс. На мен заобщо не ми лаги. Само толкова, николко повече. Що бе, искам да е високо. Добре, ай високо. Ама, аз ще го копая или ти го копая, аз отивам да събирам дърво. Ще излезеш от къщата ли? Да. Не. Въпросът е как. Виждате, влизам там където ни къщата и намирам 5 диаманта. Аз не съм човек. Аз съм извънземен. Чакай да се сипна хрома. Сега спам. Тек с Влади сме строяли много хубави работи. Ама преди... О, злато! Голд! Намерих голд. Един мой приятел вика голд, защото е немец. Да се взема ли дома PvP-то? Що? Да се взема кит PvP. О, ес. В мен е спинка. Чай, че снимам клип. Добре, бе, добре. Какво ще правиш, бе? Айде да е втора част, ти да е трета част за мене, а за тебе ще е втора, нали? Добре, хора, чао, до следващия епизод. Следващия епизод вече ще сме си направили къщата и тогава ще се включим и двамата. Чао!